изпълнители. Искам някой от противниците на споделеното родителство, например Горгорова, Дамянов, Абрамова, Кристанова, Чомарова и останалите, да каже лично в лицето на мен и на сина ми, Виктор, това, което твърдят публично, по идеологически и финансови причини и въпреки, че знаят, че е гротеска лъжа, че родителското отчуждение е измислица на бащите, за да отклоняват вниманието от домашното насилие и за да отнемат родителските права на майките. Искам Виктор да може да обича и двамата си родители, мама и татко. Нито повече, нито по-малко. Благодаря. Благодаря на Анди.